ден, дами и господа! Казвам се Десислава Вълчева, ученичка на частна профилирана гимназия образователни технологии. Благодаря ви за възможността да представя пред вас тема от света на модата или по-конкретно ще говоря за това, което прави модата възможна. Модният дизайн. Светът на модата и конкуренцията има нужда от творческо мислене, дързост, артистичност, чувство за абстрактност и реалност. Всичко това е тайната, която превръща идеята в модел, а дизайнера в негов изпълнител. Модният дизайнер трябва да има усет към красивото, уникалното, оригиналното и да е в течение с актуалните модни тенденции. Различните мъжки и дамски облекла, които създава, трябва да съчетават стил и функционалност, така че те да отговарят на нуждите на широк кръг от потребители. Работата на модния дизайнер включва и умението за рисуване. Това е умението да представиш прецизно модела на образеца по рисунката. Друго умение, което трябва да притежава модния дизайнер, е креативността или дизайнерското вдъхновение. Това е умението да се заражда нови идеи за модели и визията им. Фантазията и мисленето дават възможност за всевъзможни собствени интерпретации. Модни вдъхновения се търсят във времето и в пространството, в природата и също така в градската среда. Модният дизайнер трябва да притежава и конструктивни умения. Познаването на компютърни програми помага на моделиера и изпълнител да конструира и лесно да размножава кройките си. Друго умение, което използва, е пластиката на обемите. Тя включва хоризонталните линии на раменете и талията, които имат основно конструктивно значение по пластиката на облеклата. Освен пластиката на обемите, модният дизайнер използва и пластичните възможности на материалите. Когато подбира по-твърди материали, той създава по-конкретни и по-твърди форми, по-изправени форми. А когато се търсят повече нюанси, по-богат и по-раздвижен релеф, модният дизайнер подбира по-меки тъкани. Освен пластиката на материалите, модният дизайнер може да се концентрира и само върху определен детал на дрехата. Това са ръкави, яка, манжети и те придават индивидуалността и уникалното в една дреха. Модният дизайнер трябва да има чисто практическо умение – шиенето. Познаването на шивните технологии помага за създаването на една добра и обмислена колекция. С шиенето е свързано с математическото умение. Той трябва да се създаде технологична карта за продуктите и да изчисли разходните норми за необходимите материали на облеклата. Има и още някои специфични умения, които трябва да притежава. И това са сръчност, естетически усет, добра преценка, умения точно с измерването и технически умения. Важна роля от работа на моделиер-изпълнител е управлението на производствения процес. Това включва, ако има някакъв проблем при неточно създаден проект, модният дизайнер поема цялата отговорност. Друга важна роля на модния дизайнер е контролът над бизнес процеса. Той включва няколко дейности. На първо място, това е връзка с доставчици на материали, количество и качество. Следва умението за презентиране, както пред големи фирми, така и пред индивидуални клиенти. Следователно, модният дизайнер трябва да има комуникативни умения за водене на преговори в делова среда. С управлението е свързано и маркетинговата дейност. Това е следене на модни ревюта, анализиране на модни линии и тенденции и посещаване на модни ревюта и следене на модни списания. Модният дизайнер трябва да има усет за подреждане на облеклата си в добър вид, защото това е умението да представиш идеята си в завършен вид. Изключително важно е модният дизайнер да познава потребителските групи. Определения моден продукт да се адресира до точно определени целеви потребителски групи. В
модата е израз за стремежа и идеал за красота. В днешно време хората все по-често се стремят да изкажат своя индивидуален имидж. Дори да не го осъзнаваме, външният вид се отразява на начина ни на живот. Ако във всяка дреха са вложени душата и вдъхновението на модния дизайнер, то тогава се отразява на самочувствието на притежателя ѝ. Благодаря ви за вниманието!